което трябва да знаете за новите Samsung Fold телефони. Днеска Samsung имаха техния Galaxy Unpacked, в който обявиха 3 нови сгъваеми телефона и един нов смарт часовник. Нека първо започнем с Galaxy Z Fold 8 Ultra, който хардуерно е предшественикът на Galaxy Z Fold 7, който изглеждаше като истински нормален телефон и след това можеше да стане на мини таблетче. Като разликата тук е, че една идея по-тъничък, една идея по-мощен, с малко по-добра камера, малко по-добър дисплей, като вече името е Ultra. След това имаме напълно нов вид вече сгъваеми телефони, а именно Galaxy Z Fold 8. Въпреки че името подсказва, че едва ли не е предшественик на Z Fold 7, всъщност изглежда по доста по-различен начин. Сгънат той изглежда точно като квадрат, за да може като го отворите да имате перфектния екран за гледане на видеа в YouTube, филми и така нататък. След което имаме и Galaxy Z Flip 8, който е от флип телефончетата като старите Motorola. При него също няма толкова голяма разлика от миналата генерация. Реално главната разлика при всички тези телефони е при екраните, като така нареченият crease или там където реално се сгъва самият телефон, вече е направен да не се личи толкова много и при допер въобще да не се усеща. Като също забравих да спомена, че всички тези телефони вървят на Snapdragon 8 Elite Gen 5 за Galaxy. Също имаме Galaxy Watch 9 и Watch Ultra 2, които и двата вървят на Snapdragon Wear Elite чипсетът и идват с доста подобрения, особено Ultra часовника от към здравина от предшественика си. Заедно с телефоните и с часовниците, Samsung също така показаха, че разработват заедно с Google смарт очила, за които до момента не знаем много, но ще се разбере в бъдещето.